сигнални. Жилетки? Сигурно сте вървяли от градината до тук. Трябва така да ходите с такива жилетки, така? Сега, другото, което искам да ви питам. Вие сега последна група ли сте в детската градина? Да. А другата година? Тази година ли? Аз съм в септември. 2015 септември вие ще бъдете с тези, как се слагат на гърдите. И ще бъдете първолаци. Да. А вие знаете ли това училището как се казва? Да! Вие всичко знаете. Някой от вас записал ли се вече? Браво на вас! А вие знаете ли, че може пък много от вас да са заедно в първи клас и да си имат приятели в детската градина? Това е много хубаво. Как се гледа куклен театър? Католските са заключ. Заключ! Не чува. Ушите така. Е на база да чуваш. Ушите. И очите. А ей, брати! Аз казвам, че така. Това са нашите костюми. Тук имаме гримове, имаме покрита. Кой дай да си кажем здравей. Добре, хайде. Здравей, приятели. Само се разминавам. Само се. Добре, пак ли децата ще помагат? Помагат, да. Добре, ама те не могат да бъдат, може би. Как да не могат те ще бъдат? Да, тази година първи клас. Слушате се и такива уши. Костите са за ключ. Това е една хубава, браво, ръката. Хубава, интелигентна публика, зрители. Да. А това тук е сцена. Това зрители, публика, сцената. Разбрали ли, втори? Зрители? Не, не, тук зрители. Зрители, публика, сцена. Там, където са децата, са зрителите, да? Да. А, така. Е, публика. Сцената. Да, играем с декори, без декори, с талант. Талант, трябва да се покажа талант. Трябва. Да. Дай да влезем. Ама нали сме влезли? Влезли сме, а да излезем и да влезем като истински артисти. Добре, айде. Айде, ще ни влезем. Айде. Да ти покажа големия талант. Ой, какъв талант. Ой, още по-голям талант. Моя талант ще измести твой талант. Ей, влизаме и... Влизаме и си излизаме. И се усмихваме. А, и се усмихваме. Усмихваме се и... Излизаме. Усмихваме се и се покланяме. А, да, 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 да. Бели тяга. И? Излизаме. И? Започваме да играем. Хайде. Да, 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 да. Ah!
камък. Това е пръчка, това е камък. Нямаш никакво въображение. Камък е пръчка. Така, давай-ка. Сега, с помощта на въображението, всичко това тук ще се превърне в кукли, кукли, кукли. А как идва въображението, като тропаш по главата? Вие така лека, защото аз съм сигурна, че вие имате въображение, но по-големите повече трябва да тропат. А така... Стоп! Сега ще ви изпитам. Тропа се! Тропа! Виделете въображението? Не. Тропа се! Верелете? Не. Я да видим. Какво е това? Сушулка. Чакай! А това? Мърдаща сушулка. Ти си мърдаща сушулка. Добре. Е, помогна. Не ти ли прилича на... На какво? Това какво е? Шишарка! Шишарка!
знаете ли какво? Малко търлеж. Това е малко търлежче с голям апетит. Ами това какво е? Кошница! Кошница! Обаче, помощта на въображението това е... Купа! Какво? Планина! Готова сега с едни борчета, високи, големи. А какъв борче? На борче! Ей, много много птички борчета. И това стана чудно хубаво. Борче стопел! Сега ще го засъда хубаво. Дайте, повече аз сърцо е към тупу. Борче стопел, елхическа горичка. Браво, моята горичка. Как ще твоя тази да направих? Ема си хареса. Ама аз не направих, аз не представих това е моята горичка. Ама си хареса. Какво? Ако случайно се скараме, няма да има приказка, няма да има представление. Да ни каже детка. Добре. Защо ни посети да не се караме? Обещавате ли? Добре. Да, добре. Тогава и аз ще си направя моя си горичка. Ами да! Ми направи си! На мен е едно вълче. Да, за едно. И ще сложа на него един китук. Китук, пак и взем тук! Това е 100-годишен китук. Ще го отнесе в пролет и ще го разцъпна. Е, как ще го разцъпна? Готово, цъпна. И ще му сложа и една колянка. Ето така, една колянка. И ще стане моята... Дъбеста горичка. Ема, моята е по-хуба. Ема, моята е по-хуба. Моята горичка. Дошла, да. Добре, няма да се караме. Добре, няма. Така. Няма да се караме. С усмивка аз казвам, че моята горичка започва от тук до тук и от тук на там. Ето моята горичка. Ето моята от тук. Така ли? Това да не е граничния камък? Абсолютно граничен камък. Ами тогава добре, значи моята горичка започва така от тук на натам, а пък твоята от тук на натам. Да, да, да го докъде викаш? Ето от тук на натам. От тук на натам. А, не, от тук. Добре. Добре, че си деца. Ми какво да правим с този граничен? Много сте умни. Неправилно, разбира се. Искате ли двете горички да бъдат общи? Една горичка! Дъпчество, бучество, бъдчество, бъдчество! Ей! Браво, браво, браво! Така. Ама не се играе така. Не се играе. Ама аз така оправя. Така. Да им кажем ли? Какво? Еми това, дето никой не трябва да знае. Не трябва. Те са ни приятели. Никой не казвайте, обаче ние не знаем приказки. Да. Обаче си измисляме. Да. Любима ни е тази за червената шапчица. Обаче ние знаем. Ние знаем много добре. Няма да ни стане. Ние знаем приказки. Те могат да ни я кажат. Обаче откъде къде по-интересно е да си измислим? Можем ли да си измислям? И с помощта на децата може да... Имат въображение. Да. Ето виж го, да, виж, да ти подсказа. Помощта на въображението. Добре. Искате ли? Ай. Да ви измислим наша си приказка. И ще бъде за приказка. Не, аз много ми любима тази за шапчетата. Червената шапчета. Да. Чакай. Нали си измисляме? Да. Ще бъде приказка за... Синята шапчета. Червената. Отново цветове, да бъдеш шарената! Шарената шапка! Шарената! Забавили сте! Добре! Не, джерка с дъгата на гена! Ами да? Джерка с дъгата! О, искаш, го залепиме! Ти няма да падаш! Защо падаш?
Защо си падаш така си бутилка? Разтегвате, трябва да играя кукатка. Ще ми се подориш. Ма тързи по ръка. Трябва да играя. Начало. Начало. Имало едно време, една чудно хубава дърчето, борчето, звукова ръка. Една коричка. Една шапчета, шарена пепена. И тя била... Тя била румена със сфера, като ябълка червена. Не. Била, била красива, като букетче горски цветя. Не, като ябълка червена била. Не, като букетче горски цветя. Добре, пак се караме. Така. Излагаме се пред. Добре. Тя едно, две, три, затварите очи. Затваряме. Деца, едно, две, три, затваряте очи. И броите бавно до три. Добре. Едно, две, три. Отваряйте очи. Джинкс. Аз съм шапчета шарена и живея в тъз горичко. Аз съм румена за смена шапчета пембена. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, шапчета шарена. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Само ще си играе на това. Вижте, има и зеленечко, и червенечко, да, и всичко. Харесва ли? Да! Това е розичката! Е розичката! Внимавай! Лопай за въображението! С помощта на въображението направихме чудно хубава шапчета шарена. Сега трябва да си играе със своето братче. Айде, обаче. Ело! Ама не, тя нямала братче. Нямала? Нямала. Тогава със своята сестричка. Ело! Нямала, правилно, нямала и сестричка. Била самичка. Самичка. С майка и баба и майка. Добре, бъркам се. Била с майка ми. Значи си играе с майка си, може, защото майката е тука. Баба и нали била някъде, нали нещо имаш? Баба е била пълна. Ама къде си била? Гората. На края на гората. Ето, значи била само с майка ми. Айде сега някой. Айде сега майка. Айде майка. Госпожо, някой го слушава майка, майка да играе. Три сили сте вие. Майка. Тега! Така, значи... А, добре.
Значи, я по-добре, Жарена Шапчица, отиди и занеси тази питка. Така, ма! Не, с помощта на гласенка е питка. Я да видя. Ето виж. Я? Чакай. Питка! Питка е, да. С сиренци има сълце и пресно яйчице. Та така, да, така. Добре, продължаваме. Значи, Шарено Шапчице, да. Сими тази питка, да. И я занеси на баба си нитка. Ами баба, питка, тази питка, тази питка, на баба нитка. Довиждане, Шарено Шапчице! Довиждане! Много поздрави на баба ти! Сега, вашите майки такива ли са? Не! Каза, че е тази модерна. По-добри, играят си с децата и не мислят само къде да ходят. И ги целуват, и ги прегръщат, разбрали? Значи, какво не съм направил добра? Не, ми пак не си направил. Не съм направил. И да се гледате. Добре. Всъщност, направи хубаво пролика, нали? Да. И аз казвам, не да ти пляскат. И така, чудата, нашата шапчета Шарена Елена попаднала в най-тъмната и най-страшната част на водата. Страх ме! Я криза, взимай криза! Я така служете клони, да се... Вие си преберете от страха, ма клоните се ни важно. Ако искаш, мога да ти изям. Ами че аз тази игра не я знам.
слушай внимателно. Слушам. Така, аз си отварям устата. Отваряш устата. Ти влизаш вътре. Да. И аз си затварям устата. Ето това е играта. Ти отваряш, аз влизам, ти затваряш това. А това е нещо като на крале портали. Ами, добре, нещо. Да. Айде, отваря устата. Добре, айде. Yeah.
Мирише на манчички и на плет. Човешка! Човешки са! Човешки са, да, аз ги според мен. Човешки? Я? Това мирише на... Твоята на какво мирише? На манчичка. А моята мирише на бърнут? Моята игра, бабата! Хайде, баба! На твоята на баба? На ни бабите готвят плета, на манчички и на плет мирише. Моята мирише на бърно, да, смотри. Ловеца! Ловеца! Има пушка на бърно. Еми, за! Знаете ли, тук намерих една баба, ама тя е много лоша и много се кара. Баба Яга! Баба Яга! Баба Яга! Значи, бабата на това дете се плува баба Яга. Баба Яга! Ще ви я покажа тази баба, обаче няма да се страхувате. А това е баба Митка, нали? Баба Митка, да. Това е баба Митка, бабата на... Не! Те сте виждали един ловец? Ама не е никакъв ловец, пушка нази, пък нищо не е отрепал. Къде си? Да ни пине! Да ни пине! Да ни пине! Вашите баба такива ли са? Не! Аз ще знавам една. Те само махат пръста и само се карат. Дано вашето да не се дадат. Не! Да ви пине! Къде си? Как ловете? Никак ловете не! Да ви пине! Рави ти! Лава! Ача, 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 ача! И какво време се е проснуло навънка, само за разходка. Айла рипи! Айла рипи! А, Митке, какво правиш, бе, жена? Искаш ли да се разходим в това хубаво време, виж как цъфва вече дръвчетата? Браво на теб! Какво браво? Гората се навърта пъл, а ти да се разхождаме, не те е срам! Ама, чакай, къде е това вълк? Той убил ли е някой? Взял ли е някой? Ама ти трябва да го убиеш, защото си ловец! Ама... Ще изяде! Нашата шопче са пепета шарена! Ама не е изял, нали? Не е изял, но ще изяде! Няма да изяде, защото ли пас сигурно един добър вълк. От мен да го знаеш, добри вълци няма! Има! Добър, ама вълк! Вълк, вълк, ама добър! Ама вълк! Ама добър! Ама вълк! Ама добър! Ама добър! Оу, добре! Направете нещо! Моля се, направете някаква магия, че тая проклета жена не е значи на това! Дайте магия! Ще направите една магия! Баба Митка стана по-млада и надявам се по-добра да видим, че ви е по-добра. Подмладихме я, сега чакаме да е по-добра. Баба Митке, сте ли по-добра? Тя е вече Митка, тя е млада вече. Митке, нещо забелязвам някаква промяна в тебе, няма ти очилата. Стори, пине, гледай какво хубаво време се е отворило, хайде се разхождаме. Гледай как хубаво и мило ми говори, а тя се е променила. Митке! Да! Ама много да харесвам така да знаеш! Искаш ли да се разходим? Е, сега вече... Хайде! Хайде! Разход! Разход! Я видим пак. Разход! Разход! Ема, папе, тя вече млади добра! Те, знаеш ли, че се харесвам? Ама, не се лунаха! Да, защо? Те без нищата работи, че се изходи. Имаме една идея. Хайде да ги ожени. Искате ли да ги ожени? Знаете ли сватбения марш? Заедно? Да. Не може да е. Да.
Ама не, каквото е вълно? А е ли го оженим, така ли? Да. Не ги оженим! А не може ли вълк за... Ама той пък е вълк! Ма той не бил вълк! Той бил... Какъв вълк? Не може. Защо? Ми защото той е принц, а тя е царица, пембена шарена само. Може! Не може. Може! Не може. Е, няма да се караме. Ще помогнете ли на пембената шарчица? Готови сте, съберете си ли енергия? Давайте. Като е така правите, шшш, спаси.
спестихте приказката, защото ние щяхме да се покараме. Да. И да си ги биете. И аз сега вие се похваните ние да ви пляскаме. Да, благодарим ви, че дойдохте в нашето училище и да благодарим на артистите за чудесното представление, което ни подарих като пролетен подарък. А пък вие сте от детска градина Пролет, вие сами носите пролетта и затова сте дошли при нас днес. А сега нашите карти, които вече са ученици в нашето училище, 4 години са тука, ама също са били с повечето от вас в вашата детска градина, ще ви подарят едно малко подаръче, което да занесете на вашите родители. Седнете сега по местата си. Благодарим ви! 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 Благодарим